продължаваме с темата за стратегията на Европейския съюз за малките и средни предприятия. Сега ще коментираме заедно с предприемача Кирил Петков. Добро утро! Добро утро! Здравейте! Здравейте! Финансирането на малките и средни предприятия се оказва акцент в стратегията, която миналата година беше публикувана за обсъждане. Господин Петков, какво трябва да се направи според вас в тази посока? Банковото финансиране е достатъчно, предполагаме, развито, но съюза на капиталовите пазари и достъпа до фондовите борси на какво ниво е? Да, това е много добър въпрос, защото от една страна за малките предприятия е по-трудно, но за средните, а възможността да се събира капитал през фондовите борси е една опция, която виждаме, че работи много успешно в страни като щатите. И ние знаем добре, че докато Европа винаги разчитава повече на банково финансиране, примери като в щатите на капиталовите пазари имат много по-голяма роля, много по-рано. Защо това е важно? Защото банките всъщност, погледнато чисто от към риск профил, те не обичат толкова риск. И това означава, че финансиращите се предприятия, бидейки малки и средни, могат да предложат в момента само пакети и продукти и проекти, които са с нисък риск. Което ни дава потенциален риск да се забавиме в сравнение с другите пазари, където има достъп до по-високо рискови капиталови средства и по този начин да поемат по-големи рискове по-рано. Ние всички знаем, не случайно, нали, за съжаление нямаме Силиконова долина в Европа, а въпреки всичките фондове, които до този момент сме вкарали в потенциални иновации, даже високо рискови иновации, целият проблем е, че имаме добро финансиране до ниво академична разработка и изобретение. Имаме добро финансиране през банките за крайните етапи и вече ниско рисково влизане на сериозни мащаби на тези проекти, но по средата, там където са високо рискови проекти с потенциал, а Европа изостава. От Европейски икономически и социален комитет са направили едно много интересно предложение да има финансови омбудсмани в страните от Европейския съюз, които да съветват малки и средния бизнес по различни финансови казуси. Коментарът ви? Тук въпросът е на реалната функция. Като идея, винаги добре е да има някой, към който да се запиташ въпроси, когато не разбираш нещо. Въпросът е да не създадем още една бюрокрация, а да имаме ефективни начини те да могат да комуникират. Също е много важно, което така винаги ме е притеснявало за европейските програми, включително и тази, до каква степен те са създадени от администратори, тип бюрократи в европейската система и в каква степен те са извикали малки и средния бизнес да си кажат от какво има нужда. Много се надявам, че когато създават те омбудсмани, няма да е просто едни бюрократи казват имам една много добра идея за още малко администрация, а се съпитват с малки и среден бизнес как тази комуникация да се случва най-добре, от какво те имат нужда. Има една идея подкрепата за малки и средния бизнес да бъде така фрагментиран, да бъде разделен, по-целенасочен чрез тази нова стратегия. Именно да се отчетат кои са микро и малките фирми, кои са семейните компании, кои са занаятчиите, кои са фирми в тези пограничните отдалечени райони. Какво мислите за това? Това е добре от една страна, от друга страна пак трябва да внимаваме баланса между прекалено много администриране и ефективност. Аз приемам това, което предишния гост каза, ми беше интересно. Идеята за екосистеми всъщност за мен има логика. А фрагментирането да бъде не на база на някакви статистически субекти, а на база истинска икономическа обвързаност и активност. С други думи, да следиме реално как се стичат икономическите пътища и парични потоци и така да ги групираме е много по-ценно, отколкото да ги групираме по някаква статистика, която реално в истинския живот няма такава обособеност. 14 индустриални екосистеми, каза доктор Милена Ангелова, че това е предложението. Няма ли обаче опасност някои бизнеси да бъдат изпуснати в това групиране и на практика да се изгуби шанса им да им бъде чут гласа, да бъдат подкрепени?
Ами то винаги има опасност, ако не се изпълни правилно, но по принцип света е почнал да работи в екосистеми. А вече не може да си тясна индустрия сам по себе си. А за съжаление или за предимство, вече индустрии, които преди са се гледали като отделни индустрии, сега са една част от една екосистема. Само като пример, ако говорим за гумени изделия. Нали, ако погледнем гумени изделия като отделна индустрия, едно, ако ги погледнем част от Automotive Cluster, които правят гуми за автомобили, е съвсем различно. Така че тези взаимовръзки са много важни. Но най-важното за мен е, и това е в българския контекст в момента, от всичките тези програми е да премахнем това, което новия министър на икономиката каза Лъчезар Борисов, когато стъпи. Кое именно? Такса успех. Значи това с такса успех, докато съществува с 50% от евро, фондовете се усвояват от комбинация между консултанти и корупционни практики в министерството. За какви екосистеми говорим, за каква ефикасност, за какви нови програми. Първо трябва да премахнем тези 50% корупция, такса корупция, аз бих казал, не такса успех. И може би това ще бъде най-голямото предимство, ако успеем да го направим в един следващ период за българските малки, средни и големи предприятия. Още една важна тема. Трябва ли принципите в акта за малкия бизнес, които се отнасят за малките и средни предприятия, да бъдат правно обвързващи? Тоест, отделните държави да ги приемат като някакъв вид законодателен акт и съответно, ако не се спазват, да има санкции. Госпожа Ангелова даде пример с мълчаливото съгласие, което и до момента не е възприето, не е прието в България. Знаете ли, много интересно. Има една доста добра статистика показана, че ред тейп или нивото на бюрокрация и бюрократични спънки и нивото на корупцията са абсолютно право пропорционални. С други думи, колкото по-високо ниво на корупция в една държавна администрация, толкова повече административни спънки. Мълчаливото съгласие би било страхотно нещо. Това може би би била една мярка, която би била най-ефективна за българската икономика и аз лично приветствам да получим готови решения, които българското правителство да се съобрази, отколкото да разчитаме на вътрешни нормативи, които докато има такса успех от 50%, са повече спънки. Защото, между другото, само това да споделя. Как става такса успех 50%? Единственият начин е, ако не даваш достъп на нормалните фирми да стигат до тези средства. Значи, първо събираш средствата, пазиш ги, слагаш административни спънки и тогава такса успех или такса корупция в съществуващото Министерство на икономиката, както новия министър сподели още в първия си ден, съществуват. Така че мълчаливо съгласие би била една добра стъпка да намалиме такса успех с от 50%, които в момента се засичат, за нещо по-малко и по-нормално, а в моята мечта би била да изчезне напълно. А какво ще кажете да бъде правно обвързваш и един друг принцип, а именно само веднъж? Тоест фирмата да удостоверява дадено обстоятелство само на едно гише и после връзките между държавните и общински институции да стават автоматично, да не се налага вие да ги уведомявате. Това би било страхотно. Аз, моят първи проект в България, когато създадох търговския център на околовръстното и Ботевградско шосе, броя на разрешителните, които трябваше да издам за един с няколко магазина, бяха 260. За много от тези разрешителни бяха, примерно имах 30 разрешителни от АПИ и от областната пътна агенция за напоителни системи, хидромелиорация. Имаше толкова много паралелни разрешителни, че дори аз не повярвах, когато преброих броя на разрешителни накрая, че бяха 260. Ако може вместо 260 да са 13 или 10, със сигурност нивото на инвестиции в България ще се увеличи. За мен всъщност там е най-големият потенциал. Да, аз съм много за Европейския съюз да мислиме за малки и средни предприятия, защото между другото стандарт на живот зависи от тях. Реално, ако погледнем българската икономика, само 17% от предприятията в България имат експортен потенциал, които са главно малко и средни предприятия. Заговорихте за експортен потенциал. Трябва ли в стратегията за малки и средни предприятия да има специална подкрепа за интернационализацията на малки и средни бизнес, за облекчаване достъпа до външни пазари? За мен е много, това е така постулат, че
В една икономика имаме средните типове фирми. Тези с експортен потенциал и тези обслужващи само вътрешния пазар. И правителство, което преразпределя. Значи, всеки така момент, когато казвам, като виждам някой така политик да каже, ние даваме. Нищо не давате. Ние даваме на вас, вие преразпределяте и по пътя изчезват, нали, такса успех. Но тези предприятия, които имат интернационализация, експорт, на тях нашия стандарт на живот зависи в дългосрочна гледна точка. Когато европейските пари спрат и когато не взимаме заеми, единствено те могат да движат икономиката напред. Така че да, отговорът е абсолютно съм за. И реално, ако можем да помогнем на тези компании да влезат на повече международни пазари и да се качат на с по-висока добавена стойност, ние сме направили едно изчисление, че ако топ 10% от компаниите с експортен потенциал станат средното ниво за България, икономиката ще ни се удвои, без да трябва да разчитаме на външно финансиране, без да взимаме 5 милиарда нови заеми, както направи правителството току-що. Има и нещо друго. За какъв експортен потенциал говорите, при положение, че българските фирми, особено малки и среден бизнес, е на последно място по процент на дигитализация, въобще на използване на всички възможности, които дава дигиталния свят? Да, истината е, че ние сме в повечето индустрии, които са индустрии на бъдещето и в момента. Лошия му така новина е, че в тези индустрии сме с най-ниско добавена стойност. Така че точно за това говоря. Не да премисляме къде в нови полета да влеземе, а в тези клъстери, в тези вертикали на индустрията да покачиме добавената стойност. Единият от начините, разбира се, е с дигитализация, другото е работа с университетите, иновации, третото е с използване на българската диаспора като канал за износ, четвъртото е с инвестициите, които привличаме в България, да имат не само да носят пари в нашата икономика, но да събираме и техния ноу-хау. Така че да използваме тези техни знания, за да направим нашите български предприятия по-конкурентни. Истината е, че когато работите за чужда инвестиция, в един момент решавате, че вече не искате да сте менеджер в техната организация, правите ваш бизнес, но вече имате идеята как се структурира, кои са пазарите, как се дигитализира. Така че всичко това е много хубаво. Точка едно е да махнем такса успех. Благодаря ви много за това участие. Предприемачът Кирил Петков, с него коментирахме стратегията за малки и средни предприятия в Европейския съюз, която се обсъжда от европейските институции.